вечер, скъпи казалъчени, гости и приятели! Това за мен е един от моите най-вълнуващи мигове в живота, но не само защото получих короната за царица Роза 2009, а защото съм сред всички вас уважили това тържествено събитие. Радвам се, че аз съм избраната да ви поздравя с празника на царица Роза в нашия град. Искам да пожелая на всички много здраве, благополучие и нека всеки един от вас носи в сърцето си красотата и аромата на българската роза, защото тя ще му напомня за България, за Казанлък и за всички нас. И тук искам да ми позволите да отправя от мое име и от името на моите подгласнички искрените ни поздравления и благодарности към кмета Стефан Дамянов и към всички, които активно работят за нашата община. Благодарим ви! Уважаеми съграждани, няма бури, няма и дъждове, които да спрат ентузиазма и желанието на казанлъчани да празнуват своят най-хубав празник, празника на розата. Искам да ви благодаря, че сте тук. Искам да благодаря, че сред нас са нашите гости. Искам да съобщя тяхните имена. Кмета на град Франция, господин Жан-Пьер Лелю, сенатор и кмет. Заедно с мис граф Шарлот Петион. Сред нас е негово превъзходителство Ким Йонг Чин, посланник на Южна Корея. С нас са приятелите от Тольятти, Русия, господин Вадим Анатолиевич Зиммин, заместник кмет. Тук са и нашите близки гости от Гърция, от Вирея, с които поддържаме дълги години традиционни отношения. Сред нас са гостите от Търговище, Румъния, заедно с Габриел Борига, кмета на град Търговище. Тук са Надкадиша, Унгария, заедно с делегацията от Общинския съвет и от общината. Сред нас са приятелите от Кочени, Македония. Тук са и нашите приятели от далечният град Хирошима, града на паметта, града на мира, с които ние също поддържаме изключително добри и трайни отношения. С нас са и всички, които подпомогнаха този празник да го бъде, да стане така, както винаги той си е традиция, ще бъде и ще прибъде и в следващите години. Искам да споделя още веднъж, че празника е празник на красотата, на тази красота на розата, която чаровност и омайност е предадена на нашата мис царица Роза, която е предадена на нашите девойки и жени от Казанлък. Искам да кажа, че това е празник на всички розопроизводители,